Майсторе, добър вечер. Идвам за колата, бе. Човек, че хубаво идваш, ама не идваш. Виж колко часа. Как те? Сега готова ли или не? Ами не е готова, човек. Комарник да падне, ако лъжа, Вай, ти мене лъжиш. Сега ще разбера. Чакай, човек, този път няма да те изложа. Не въргарата да падне. Заповядай. Кой те? Слушай сега, изпи една доза от добавката и утре черен ти дроб ще ти благодаря. Ама, майсторе, сигурен ли си, бе? Да, човек, ако не вярваш на мене, питай отчето. Здравей, млади момко. Изпи си дозичката, за да не отидеш на оня свят. Добре, отче. Отивам. Пълно е с грешници на този свят. А ти, майсторе, пил ли си добавката скоро? Не, отче, забравих, ама вчера ще изпия, обещавам. Как така забрави? Ами, ще се сетиш. Мисля, че ще стане обратното. Дръж го. Отче, идва! Ма чакайте как те е, не мойте Дай мълчи, идвам бията. Още една душа ще напусне нашия свят. Но там горе да се пие добавката.